Днес ще се гмурнем в един от най-взривоопасните въпроси на нашето време. Реална ли е нашата Вселена? Или ние сме просто редове код в свръхнапреднала симулация? Философи, физици и дори милиардери от Силициевата долина са обединени от тази идея. И ако трябва да съм честен, след този видеоклип, възприятието ви за реалността може да се промени. Преди да започнем, дайте палец нагоре, абонирайте се и споделете в коментарите най-странните или смели теории, които някога сте си представяли. Усещали ли сте, че нещо с реалността не е наред? Да видим дали мнението ви ще се промени след видеото. А сега, нека да започваме. Идеята за симулацията не е научна фантастика. Това е сериозно философско и научно предложение, което интригува мислителите от десетилетия. Представете си свят, в който всичко, което виждате, чувствате и преживявате, не е реално, а сложна симулация, създадена от напреднала цивилизация. Звучи като сюжет от научно-фантастичен филм, нали? Но тази идея има дълбоки корени и съвременни последици. Идеята, че реалността може да е илюзия, датира от преди хиляди години. Древните философи са размишлявали върху естеството на съществуването, поставяйки под въпрос дали това, което възприемаме, е истинската Вселена или просто сянка на нещо много по-мащабно и дълбоко. Чували ли сте за алегорията на Платон, за пещерата? Това е била древногръцка версия на матрицата. В тази алегория затворници са оковани в пещера и единственото, което могат да видят, са само сенки по стената, бъркайки тези илюзии с реалност. Тази метафора е използвана, за да илюстрира как възприятията ни могат да бъдат изменени и колко трудно е да видим истинският свят, когато цял живот сме гледали само сенки. Но съвременната философия продължава дебата. С навлизането на компютрите и дигиталните технологии, въпросът дали нашата реалност може да бъде симулирана се превърна в нещо повече от мисловен експеримент. Той се превърна в осезаема хипотеза, която може да бъде разглеждана с научна строгост. Един от най-ярките съвременни гласове по темата за симулацията е философът от Оксфорд Ник Бостром, който успя да привлече вниманието на широката публика със своите провокиращи въпроси и убедителни аргументи. През 2003 година той публикува революционен труд, озаглавен "Живеете ли в компютърна симулация?", който поставя основите на модерния дебат по тази хипотеза. В този труд Бостром формулира своя прочут аргумент за симулацията, който се свежда до три шокиращи възможности. Първо, човечеството изчезва преди да достигне постчовешки етап. Такъв, при който сме способни да създаваме хиперреалистични симулации. Причините за това може да са глобални катастрофи, технологични провали или дори самоунищожение. Второ, човечеството все пак оцелява и достига напреднало ниво, но постхората избягват да не създават симулации. Причините може да са етични, например убеждението, че е морално неприемливо да се създават съзнателни симулирани същества или просто липса на интерес. И трето, ако допуснем, че бъдещи цивилизации все пак решат да създават симулации, тогава статистически погледнато почти със сигурност и ние живеем в една от тях. Третата възможност гласи, че ако напреднала цивилизация създава симулации, броят на симулираните реалности би надвишил многократно този на базовата, оригиналната реалност. А това означава, че шансът ние да живеем именно в симулация е изключително висок.
Бостром твърди, че ако дори една напреднала цивилизация изпълнява безброй симулации, това ще доведе до ситуация, в която броят на симулираните съзнания ще е значително по-голям от този на истинските. Това означава, че шансовете ние да сме в оригиналната реалност са почти нищожни, което прави вероятността да сме NPC в някаква космическа видеоигра доста висока. Тази мисъл може да бъде едновременно завладяваща и обезпокояваща, тъй като преобръща нашето разбиране за съществуването и нашето място в Вселената. Независимо дали я намирате за интригуваща или притеснителна, хипотезата за симулацията отваря цял нов свят от възможности, които продължават да пленяват умовете както на философите и учените, така и на голяма част от обществото. Нека да погледнем над хипотезата малко по-научно. Идеята, че нашата Вселена може да е симулация, вече не е просто научна фантастика. Това е хипотеза, която заинтригува някои от най-великите умове в науката и философията. Но колко правдоподобна е тя наистина? Нека се потопим в научните перспективи, които придават на тази теория някаква тежест. Възможно ли е въобще симулацията да функционира? За да си отговорим на този въпрос, трябва да вземем предвид напредъка в нашата собствена технология. Помислете за сложността на съвременните компютърни системи и бързите темпове, с които се развиват. Може ли цивилизация, много по-напреднала от нашата, да създаде толкова сложна симулация, че да включва съзнателни същества като нас? Физици като Нил Деграс Тайсън смятат, че шансовете това да е възможно са приблизително равни 50 на 50. Според него, ако ние сме близо до възможността да създаваме симулации, то е напълно логично да предположим, че по-напреднала цивилизация вече го е постигнала. Това не са просто празни спекулации. Това е хипотеза, която се разглежда сериозно в научните среди. Ето защо. Първо, Вселената работи с код. Някои учени вярват, че Вселената се подчинява на набор от фундаментални правила, подобно на компютърна програма. Тази идея не е толкова пресилена, колкото звучи. Квантовата физика намеква, че реалността е пикселизирана. В най-малките мащаби Вселената изглежда съставена от отделни малки частици или кванти. Тази пикселизация напомня начина, по който дигиталните изображения са изградени от отделни пиксели. Пространство-времето може да е изградено от малки квантови частици, като космически пиксели. Те биха могли да са градивните елементи на Вселената, подобно на пикселите, които изграждат дигиталните изображения. Това повдига въпроса, възможно ли е нашата Вселена да е дигитална конструкция. Дори теорията на относителността на Айнщайн предполага, че времето е гъвкаво, почти като настройка на дисплей. Според тази теория, времето може да се разтяга и свива в зависимост от скоростта, с която се движи даден обект. Тази гъвкавост напомня на начина, по който можем да променяме параметри в компютърна система. Макс Тегмар, физик от Масачузетския технологически институт, твърди, че математическото съвършенство на Вселената изглежда проектирано. Той посочва, че законите на физиката са изключително точни и последователни, сякаш са програмирани. Второ, гличове в матрицата. Случило ли ви се да изпитате дежавю? Това странно чувство, че вече сте преживели дадено събитие, може би не е просто трик на ума. А чували ли сте за квантовите частици, които могат да бъдат на две места едновременно? Поне докато не ги наблюдаваме. Това явление е известно като суперпозиция и е един от най-странните аспекти на квантовата механика. То предполага, че частиците съществуват в множество състояния едновременно, до момента, в който не ги наблюдаваме. Някои смятат, че това са грешки,
доказателство, че се намираме в симулация, подобно на бъговете в компютърните игри. Тези аномалии може да са знак, че нашата реалност не е нищо повече от програмен код. През 2016 година физиците дори предложиха да се тества теорията чрез търсене на енергийни граници в космическите лъчи, като откриване на кадровата честота на Вселената. Ако Вселената е симулация, може да има откриваеми граници на енергийните нива на космическите лъчи, подобно на ограниченията в видеоигрите, където има пределна честота на кадрите. Трето, наши собствени симулирани светове. Замислете се докъде сме стигнали от най-ранните видеоигри до днешните завладяващи виртуални реалности. Нашата технология е напреднала с удивителна скорост. Помислете за момент колко далеч сме стигнали. Еволюцията на видеоигрите и технологията за виртуална реалност е доказателство за човешката изобретателност. Преминахме от прости 8-битови игри към сложни, завладяващи светове, които вече започват да наподобяват реалността. Съвременната виртуална реалност може да е все още примитивна, но представете си каква ще бъде след 1000 години. Ако технологичният напредък продължи със същото темпо, не е трудно да си представим бъдеще, в което виртуалните светове ще бъдат неразличими от реалния. Ако ние можем да създадем игри като Minecraft или GTA 6, защо една далеч по-напреднала цивилизация да не може да създаде нас? Сложността и детайлността на съвременните игри подсказват, че създаването на симулирана вселена може да не е толкова невъзможно, колкото звучи. По време на интервю през 2016 година основателят на SpaceX Илон Мъск заяви, че има 1 на милиард шанс това да е основната реалност. С други думи, Мъск вярва, че почти сигурно живеем в компютърна симулация. Това провокативно изявление ни кара да преразгледаме нашето разбиране за реалността и нашето място в Вселената. Независимо дали живеем в симулация или не, самият въпрос прекрачва границите между науката и философията. Но ето къде е уловката. Ако наистина сме в симулация, програмистите вероятно биха направили всичко възможно, за да го прикрият. Замислете се, бихте ли позволили на героите си в Sims да разберат, че не са истински? До какво би довело това? А ако е вярно и осъзнаете, че ние хората не сме нищо повече от редове код, какво бихте направили? Бихте ли продължили да живеете живота си или той би изгубил всякакъв смисъл? Спрете за момент видеото и споделете в коментарите. Но ето най-страшната част. Ако някога докажем, че живеем в симулация, ще се срине ли системата? Представете си последиците от такова откритие. Ще престане ли да съществува нашата реалност, каквато я познаваме? Самата структура на нашето съществуване може да бъде изложена на риск. Ще натиснат ли администраторите изтриване или рестартиране на симулацията? Силата да контролират нашата реалност може да се окаже в ръцете на неизвестни субекти. Това повдига етични въпроси относно естеството на нашето съществуване и потенциалните последствия от подправянето на симулацията. Разбира се, не всички подкрепят тази идея. Много хора смятат, че концепцията за симулирана реалност е пресилена и неубедителна. Те твърдят, че нашите преживявания и емоции са твърде сложни, за да бъдат просто редове код. Физикът Сабине Хосенфелдер нарича това мързелива философия. Тя вярва, че обяснението на нашата реалност чрез симулация е прекалено опростяване на сложността на Вселената. Според нея няма доказателства, а само догадки. Без солидни научни доказателства, симулационната хипотеза остава спекулативна и необоснована. Други твърдят,
че теорията е неопровержима, т.е. не може нито да бъде потвърдена, нито отхвърлена, което я прави обект на непрестанни дебати без резултат. Дори да открием бъгове, как можем да сме сигурни, че това не е просто неизучена физика? Вселената е пълна с мистерии и онова, което възприемаме като глич, може всъщност да са природни явления, които все още не разбираме. Границите на нашето знание постоянно се разширяват и това, което днес изглежда необяснимо, утре може да бъде напълно разбираемо. Ако симулацията е съвършена, има ли значение изобщо? Ако реалността, в която живеем, е неразличима от перфектна симулация, тогава животът и преживяванията ни са също толкова истински и ценни. Може би реалността е просто това, което усещаме. Може би стремежът към по-дълбок смисъл е в самата ни човешка природа. И нашият свят е такъв, какъвто го изградиме ние самите. Но от друга страна, точно това е, което симулацията иска да мислим. Идеята, че нашата реалност може да бъде манипулирана от невидими сили, е едновременно интригуваща и обезпокоителна, оставяйки ни да се замислим върху истинската природа на нашето съществуване. Ако трябва да гадая, може би никога няма да разберем, поне не докато сме живи. Но може би точно в това е и целият смисъл. Понякога въпросите са по-важни от отговорите, не за да намерим окончателната истина, а за да разклатим представите си и да погледнем реалността с други очи, защото независимо дали живеем в симулация или не, това, което преживяваме тук и сега, е всичко, с което разполагаме и е важно какво ще направим с него. Оставете коментар, мислите ли, че живеем в симулация? Или всичко това е просто поредица от странни съвпадения? Нека разпалим дебата. Ако искате още малко главоблъсканица, помислете за това. Съвременният човек съществува от около 300 000 години и в по-голямата част от това време сме били единствено ловци и събирачи. А сега се замислете. Само за последните 10 000 години сме изградили цивилизации. Създали сме пирамидите, възкачили сме и сме сринали империи като римската. Открили сме електричеството, построили сме и ядрени електроцентрали. Изпратили сме хора в космоса, свързахме целият свят с интернет, създаваме изкуствен интелект и в момента гледате това видео благодарение на това бързо и изненадващо развитие. Възможност, която едва ли нашите прадеди биха могли дори да си представят. Но на какво се дължи това толкова бързо и изненадващо развитие? Какво се е променило? Понякога самата реалност изглежда по-необяснима от всяка теория. А ако не вярвате, просто се огледайте. Или може би е време да изгледате отново матрицата. Не за да намерите отговорите, а за да се запитате правилните въпроси. Ако днешната тема на видеото ви е харесала, споделете в коментарите. Имам още няколко интересни идеи по нея и с удоволствие ще ги превърна в нови видеа. Също така не забравяйте да харесате видеото и да го споделите, за да достигне до повече хора. Така помагате изключително много на канала ми, за което ви благодаря. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известия за новите видеа. Нашата реалност може да се върти на компютър, но задвижващата сила на този канал сте вие. Благодаря за вниманието и до следващия път.